си. Защо виждаме цялото това зло, което съществува днес в Вселената, в историята? След това говорихме за изкупление миналия път с помощта на Майк. Говорихме какво означава Бог да ни изкупи. Днес продължаваме в тази тема малко, но основна тема днес е Божията правда. Божията правда, или аз съм озаглавил моите размишления парадокса на оправданието. Текста, който ще прочетем, се намира в посланието на апостол Павел към Римляни, 3 глава, от 21 до 31 стих. Може да си отворите библиите. Ще прочетем Римляни, 3 глава, 21 до 31 стихове. А сега, и независимо от закона, се яви Божията правда, за която свидетелстват закона и пророците, т.е. правдата от Бога чрез вяра в Исус Христос. За всички и на всички, които вярват. Защото няма разлика. Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. А с Неговата благо се оправдава даром чрез изкуплението, което е в Христос Исус, когато Бог постави за умилостивяване чрез кръвта му посредством вяра. Това стори, за да покаже правдата си в опрощаване на греховете, извършени по-напред, когато Бог дълго търпеше, за да покаже, казвам, правдата си в настоящото време, та да се познае, че Той е праведен и че оправдава този, който вярва в Исус. И тъй, къде остава хвалението? Изключено е. Чрез какъв закон? Чрез закона на делата ли? Не, но чрез закона на вярата. И така, ние заключаваме, че човек се оправдава чрез вяра без делата на закона. Или Бог е Бог само на юдеите, а не и на езичниците. Да, и на езичниците е, понеже същия Бог ще оправдае обрязаните чрез вяра и необрязаните чрез вяра. Тогава чрез вяра разваляме ли закона? Да не бъде. Но утвърждаваме закона. Амин. Бог да благослови Словото си. Един млад, току-що дипломирал се счетоводител, отишъл на интервю за работа. Към края на интервюто, интервюиращият го попитал, каква заплата очаквате да получите? И счетоводителят казал, ами очаквам долу-горе около 2500-3000 лева. Интервюиращият казал, какво ще кажете, ако ви дадем тази заплата, плюс 5 седмична отпуска годишно, пълна медицинска застраховка, пенсионна застраховка към компанията, възлизаща на 50% от заплатата, схема за акции от основния пакет, заплащане, свързано с печалбата и служебна кола, която ще бъде сменена, да речем, на всеки 2 години. Например, може да е BMW 5-ца. Счетоводителят се изправил и казал, ама вие се шегувате, нали? Интервюиращият отговорил, да, но вие започнахте. Ние нямаме ясна представа каква е човешката същност. Колко е нашата стойност? Стойността на нашата личност. Нашата стойност често се измерва с резултатите, които ние сме постигнали в живота. На децата още от детска възраст, от предучилищна възраст се втълпява, че те трябва да се трудят здраво, за да постигнат нещо в живота. И ние като родители насърчаваме желаното поведение с подаръци и наказваме нежеланото поведение. Нашата любов към другите хора често зависи от това дали са постигнали нещо в живота. Нали така? Системата постигнат резултат, дадена награда, е често част от въздуха, който дишаме. Това е начина, по който е основано обществото и функционира обществото. И ние често очакваме, че и Бог действа по този начин. Много мюсюлмани, а и много православни хора в нашата страна си представят, че когато починат един ден, ще се изправят пред Бог и Той ще сложи всички техни добри дела от едната страна на кантара и от другата страна ще сложи всички лоши дела. И там, на където натежи, там ще отидат в рая или в ада. И затова те се надяват, че добрите им дела ще натежат на кантара на Бога. Мюсюлманите стигат още по-далеч и те казват, че ако извършиш определен грях, тогава ти можеш да компенсираш този грях чрез няколко добри дела.
И затова и вършат толкова добри дела, защото са движени от това си убеждение. Но дали това работи? Все едно да вярваш, че ако правиш един сладкиш и сложиш две яйца в сладкиша и започнеш да бъркаш, изведнъж осъзнаеш, че едното яйце всъщност е било развалено, да си кажеш, какво да правя? Я да добавя още 5 яйца, може би 5 яйца ще компенсират разваленото яйце. Но, както добре знае всяка домакиня, резултатът ще бъде сладкиш, който не става за ядене. Добрите яйца не могат да компенсират, колкото и да са те, лошото яйце. По същия начин, добрите дела не могат да компенсират греха. Благата вест на Исус Христос обаче обръща с краката нагоре тази теория и тази представа. И в началото на нашия пасаж, тук в Римляни 3 глава, в 21 стих Павел казва, но сега отделно от закона се яви Божията правда. Божията правда, казва Павел, е различна от човешката представа за справедливост. Божията аритметика е различна от човешката аритметика. Преди известно време отбелязахме деня на реформацията с гледане на филма Мартин Лутер. Като вярващ, Мартин Лутер е треперел от страх при споменаването на израза Божията правда. Той си представил Бог като едно застрашително божество, чието изискване за праведност никой човек не може да удовлетвори. Както казва и нашия пасаж в 23 стих, защото всички се грешиха и никой не заслужава да се прослави от Бога. И по-надолу в 6 глава Павел казва, че заплатата на греха е смърт. И страха на Лутер и желанието му да отложи Божия гняв го накарат и карат да постъпи в манастир. Но Лутер бил заинтригуван от положителната употреба на израза Божията правда от страна на Павел. И той осъзнал, че възгледа му за Божията правда и за Бога бил само наполовина правилен. Защото Божията правда има две страни. Бог е справедливия, но Бог е и оправдаващия. Оправдаващия Бог. И Лутер разбирал, че Бог е справедлив и свят. И като такъв, той се противопоставя на всеки грях. Когато ние нарушаваме неговата справедливост, неговия стандарт за святост, тогава Божията справедливост изисква ние да заплатим, ние да понесем наказание за това. Справедливостта трябва да бъде удовлетворена с правосъдие. Нали така? Но това не е всичко. Бог е справедлив, но освен това Той оправдава. Той не само налага изисквания, Той показва и милост. Ние вярваме в един милостив Бог. Затова думата оправдание не е просто юридически термин, който означава, че ние не сме виновни. Не. Защото Божията присъда над нас е виновен по обвинението. Но, от друга страна, тя гласи свободен си. За престъплението вече е платено. Ти си виновен, но от друга страна си свободен. За твоето престъпление вече е платено. Това е парадокса на оправданието. Представи си, че си осъден в съда и трябва да заплатиш голяма глоба. Ти нямаш пари, нямаш толкова средства и си чудиш какво да направиш. Чудиш се как ще платиш тази глоба и тогава съдията става от мястото си и казва: аз ще платя тази глоба вместо осъдения. Това е което направи Бог за нас. Бог, който е съдията на Вселената всъщност, стана и каза: аз ще платя за това провинение, за това престъпление. Всички ние сме грешни, всички ние заслужаваме да умрем. Ние не можем да платим цената на живота си обратно на Бога, за да изкупим живота си, но Бог стана и Той плати нашата цена. Със смъртта на собствения си син, това е цената на нашето оправдание. И това е парадокса на оправданието, че Бог даде своя син да плати за нашия грях. За да може да сме оправдани, е нужно всички изисквания на закона да бъдат изпълнени. И за да хвърли повече светлина относно Божието оправдание, тук Павел използва
две ключови думи – изкупление и умилостивение. Нека да прочетем 24 стих отново. Но се оправдават даром от Неговата благодат чрез изкуплението, което е в Христос Исус. Изкуплението, което е в Христос. Ако оправдание е дума, която е от сферата на съда, то изкупление е дума, свързана с пазарната търговия. Робите по времето на Павел, по времето на Исус, са били продавани на пазара и е можело те да бъдат изкупени от някого и тогава се считали за свободни, след като вече са откупени. Следователно, изкуплението е цената, която плащаме, за да освободим някого. А откуп е цената, която плащаме, за да освободим някой от плен на похитител. И Марк 10:45 казва, че Исус казва, че той не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Откуп за мнозина. Това е, което стана Исус. И Павел добавя, вие вече не сте свои си, защото сте с цена купени. Вие вече не принадлежите на себе си. Бог плати цена. Парадокса на оправданието. Един пастор в Бостън след богослужение видял едно момче, че носи една ръждясала клетка, в която пърхали няколко птички. И той спрял момчето и го попитал, на къде си тръгнал с тези птици? Той казал, ми хвана ги на нивата. И какво ще правиш с тях? Ми ще си поиграя малко с тях и след това ще ги дам на котарака да ги изеде, да се нахрани. Пасторът казал, продай ми ги. Детето казало, за какво ти съм? Те не стават за нищо. Виж ги колко са малки, грозни, черни птици. Дори не могат да пеят. Пасторът казал, ще дам $20. За клетката и за птиците. И момчето казало, супер, ето, заповядай. Обаче да знаеш, ти правиш голяма грешка. Пасторът му дал парите, то взело банкнотата, дало клетката и отминало щастливо. Пастора отишъл зад църквата, отворил вратичката на клетката и птиците излетели нагоре в синевата. На другия ден той сложил празната клетка на амвона и използвал като илюстрация за проповедта си за Исус Христос, който потърси и дойде за потърси и да спаси погиналото и дари своята скъпоценна кръв, за да може да ни изкупи. И той казал на хората, знаете ли, момчето ми каза, че тези птици не пеят. Обаче, когато отворих вратичката и ги пуснах да излетят, те сякаш пееха, изкупени, изкупени, изкупени. Ти и аз бяхме пленници на греха. Ние бяхме похитени от Сатана. Но когато Сатана дойде и отвори клетката на нашия живот и ни пусна на свобода, тогава всички ние сме изпитали тази опитност, това преживяване. Все едно ни се иска да пеем изкупен, изкупен, изкупен. Това е парадокса на оправданието. Всички ние сме като птици пуснати на свобода. Първата дума е изкупление. Втората дума, която обяснява Божията правда, е думата умилостивение. Умилостивение се среща в текста, който прочетохме. Нека отново да прочетем 24 и 25 стихове. А с Неговата благост се оправдават даром чрез изкуплението, което е в Христос Исус, когато Бог постави за умилостивяване чрез кръвта му. Бог го постави за умилостивяване чрез кръвта му. Какво означава умилостивявам? Умилостивение? Думата означава да оталожиш нечий гняв. И с това си значение се среща най-вече в езическата митология. В историята за Троянската война Парис отвлича Елена в Троя. Гърците организират спасителна мисия, но са спрени от силен насрещен вятър. И тогава гръцкият генерал Агамемнон, за да укроти гнева на боговете, принася в жертва собствената си дъщеря. Тогава ветровете спират, започват да духат в правилната посока и това способства осъществяването на спасителната мисия на гърците. Но вместо хора
да жертват други хора, за да удовлетворят Божия гняв. Сам Бог пое инициативата и Той даде собствения си син в принос за грях. Исус плати наказанието за греха ни, като го понесе на кръста и задоволи Божията справедливост. Той ни предложи милост като наш заместник, който зае нашето място на кръста. Бог е справедлив и Той оправдава всеки, който погледне с вяра към Исус. Имаме изкупление в Исус. Имаме умилостивение в Исус. Освен изкупление и умилостивение, в нашия пасаж има още една ключова фраза и тя е вяра в Исус Христос. Вяра в Исус. Нека пак прочетем стихове 24 и 25. А с Неговата благост се оправдава даром, чрез изкуплението, което е в Христос Исус, когато Бог постави за умилостивяване чрез кръвта му посредством вяра. Посредством вяра. 21 и 22 стих също казват, а сега и независимо от закона се яви Божията правда чрез вяра в Исус Христос за всички, които вярват. За всички, които вярват. Юдеи и не юдеи. Така че вярата е инструмента, чрез който ние се прилепяме към Христос. Тя е канала, по който потича Божията благодат към сърцето на вярващия. Но за да разберем какво е истинска, библейска, спасителна вяра, първо е нужно да кажем какво вярата не е. Първо, вярата не е външна набожност. Не означава да се сещаш за Бог само когато изпаднеш в нужда. Ние хората често се сещаме за Бог, когато изпаднем в трудности. Но обикновено се опитваме да се справим с живота само с собствени сили, сами. И така вярата се превръща в нещо като резервна гума. Тя винаги е с нас в колата, но ние се надяваме никога да не се наложи да я използваме. Така ли е? И когато изпаднем в нужда, когато всичко започне да се срива около нас, тогава ние извикваме към Бога. Тогава се обръщаме с вяра към Бога. Тогава се срещаме за Бога. Само че по този начин тази набожност, тази повърхност на набожност е нещо, което използва Бог като средство. Тя не е истинска спасителна вяра. И когато положението се оправи, тогава ние забравяме за Бог отново и вярата ни се изпарява. Така че на първо място вярата не е просто външна набожност. На второ място вярата не е просто интелектуално съгласие. Тя не е интелектуално съгласие. Много често, когато разговарям с хората, им казвам, виж, ти трябва да повярваш, че има Бог, че Бог е триединен, че второто лице на Бог е Исус Христос. И Бог е изпратил своя син Исус Христос тук на земята, за да живее, да пострада, да бъде умъртвен, да плати цената за нашия грех и след това да възкръсне, да се възнесе при Отца и Той ще един ден ще дойде да ни съди отново, ще дойде отново на земята. И това е второто идване. Така че трябва да вярваш във всички тези неща, които казва Божието Слово. Трябва да вярваш, че Божието Слово е Богово вдъхновено, че е излязло от устата на Бога. Да вярваш, че има рай и ад. И много често хората отхвърлят благата вест, но има и такива, които я приемат. И интелектуално се съгласяват с нея. Но това не води до промяна в техния живот. Това е просто едно интелектуално съгласие. Не е спасителна вяра. Така че истинската, спасителната вяра не е просто набожност, тя не е интелектуално съгласие. Истинската, спасителната вяра е упование в правилния обект. Упование в правилния обект. Може да вярваш, че има много пътища, които водят до Бога, но, както беше казал някой, има само една врата. Исус Христос. Пътя, истината и живота е Исус Христос. Има много религии и всички те са човешки конструкт, представа на човека за това как изглежда Бог. Но има само един път до Бога и Той е Исус Христос и за Него четем в Божието Слово, което ни е дарено по свръхестествен начин, чрез пророците, чрез апостолите, което е записано в Библията, в тези 66 книги, 39 в Стария и 27 в Новия Завет. Вярваш ли в правилния обект, в Исус Христос? Или вярваш във всичко онова, което
казват другите религии. Защото вярата в религиите може би може да ни се струва, че помага известно време, но не води до промяна в нашия живот и в крайна сметка не води до спасение в вечността. Само вярата в Исус Христос променя живота и ни помага тук да се справим с всички предизвикателства, които Бог ни изпраща. По време на Втората световна война, един баща бил с малкия си син в една сграда. Целият град бил бомбардиран от вражеските сили и една бомба пада върху тази сграда. Като по чудо бащата и детето се спасяват, излизат от сградата. И бащата се чуди къде да се скрият от бомбардировката и тогава вижда, че в двора има една голяма дупка, изкопана от шрапнел, от снаряд. И той скача вътре, обръща се към детето и казва: "Скачай, аз ще те хвана." Детето казва: "Тате, не те виждам." Тогава бащата поглежда към озареното от пламъци небе и там на фона на тези пламъци той вижда силуета на своя син и казва: "Скачай, сине, аз те виждам." Детето се доверява на своя баща, скача, баща му го хваща и го спасява. Така двамата се спасяват в бомбардировката. Християнската вяра ни помага да се изправим пред предизвикателствата на живота и да, дори да посрещнем смъртта. Не защото ние виждаме Бога, а защото сме уверени, че Той вижда нас. Не защото ние знаем всички отговори, но защото знаем, че Бог знае всичко за нас. И в крайна сметка, вярата, освен че е нужно да бъде в правилния обект, тя трябва да е едно признание за нашия фалит, за нашия банкрут. Ние често си мислим, че сме добри, често си мислим, че сме праведни и че ще отидем в рая, защото не сме ограбили банка, не сме убили никого. Една майка преди няколко дни по телевизията беше интервюирана, нейното дете е болно от неизлечима болест. И тя каза на журналиста: "В началото минаваш през отчаяние. После се питаш, защо точно на мен се случва всичко това? Нали аз съм добър човек?" Но вярата говори, че ние не сме добри, всички сме грешни. И ние трябва да осъзнаем, че банковата ни сметка не е на нула, тя е дори на минус. И ние не можем да платим цената за нашите грехове. Ние трябва да обявим фалит пред Бога и да протегнем ръце и да се надяваме само на Неговата милост. Да се предадем на милостта на съда. Така че вярата е осъзнаване на собствения ни фалит. И накрая, вярата е решение. Вярата е решение. Трябва да решим в кого да положим доверието си. Има само две възможности. Да вярваме, че сами владеем съдбата си, че сами можем да се справим с живота и на всичко отгоре сами можем да се оправдаем пред Бога. Само че, както разбра Мартин Лутер, тази вяра, фалшива вяра, води единствено към осъждение. И втория път, вторият начин и втората възможност пред нас е да се откажем от това, от желанието да управляваме живота си сами, да се откажем от това да стоим на трона на собствения си живот, да положим вярата си в Исус Христос и да получим безплатния дар на Божията праведност. Тогава, когато го направим, когато се откажем от собствената си праведност и приемем Божията праведност, тогава Той зарежда нашата банкова сметка с Неговата праведност и Той слага печат на живота ни, на който пише изплатено до край. И както казва Римляни 8 глава 1 стих, и сега няма никакво осъждение за онези, които са в Христос Исус. Няма никакво осъждение. Правдата е дар, тя се дава отделно от закона, защото с дела ние не можем да се откупим, не можем да умилостивим Бога, не можем да се оправдаем. Нужно беше самия Бог да дойде да изпрати собствения си син, за да плати цената, да ни откупи от противника, да ни покаже милост и да задоволи Божията справедливост. Исус взе нашия грях, но ни подари Неговата праведност. В това се състои парадокса на оправданието.